играта с приятелката ви? Не, или аз трябва да спасяваме. Защо? Къде си му? Оф, къде си му? Ти си на огъня. Отиде при култистите ли? Или аз не ми хареса тази игра. Де си, ама ти отиде при култистите ли? Да, не харесва. Де си, тя да ходиш там, там е опасно. Аз вече излезнах. Не ми харесва. Хора, значи приятелката ми легна и сега съм сам. Тази, моля те, ако си мъж на живота. Мъж съм на живота, ама... Аре те, моля те, много те моля. Имаш ли друга игра да можем да играем? Тогава ти не искам тази. Имаш ли поне... Да ви обещавам. Какво? Обещавам. Първо тази игра, попитам се да ви обещавам. Айде рече, че равно в сенсиора. Дес... Бъде до 3, 1. 2, 3.